изложба на двама изтъкнати български художници Стефан Чурчулиев и Александър Давидов, Българският културен институт в Лондон събра отново почитатели на съвременното българско изкуство. Смесената публика от български и чуждестранни гости беше приятно изненадана от днешния и натурален реализъм в пясъчните картини на Чурчулиев и от втъхващите живот скулптури на Давидов. Изложбата е чудесна, много се радвам да съм тук. Много е уникално всичко. За първи път виждам картини, направени от пясък, и цялостното ми впечатление от това, че са естествени материали. Това веднага ми вдига в очите мнението. Много ми харесва. От скулптурите също са уникални. Много карат ме да се загледам в тях, което е много хубаво. И дървото на познанието е любимата ми сред скулптурите. Но и също мястото тук. Много се радвам, че има тук такава възможност в тази галерия да се съберем българи, и това е много хубаво културно събитие, просто да сме тук. И като цяло атмосферата, много се радвам. Изложбата много ми хареса. Намирам картините за интересни и необичайни заради тяхната текстура, както и цветовете, които изключително много ми допадат. Не съм виждала досега картини, направени с пясък. Ако се наблюдават отблизо, се забелязват различните пластове пясък. Казват, че добрата картина разкрива тайните си бавно. Затова и много от тези картини трябва да се гледат по-дълго. Що се отнася до скулптурите, аз съм изцяло завладяна от тях. Те са изключително емоционални. Ами страхотно се чувствам. Искам много да благодаря на културния център за тази възможност. Аз за първ път съм в Англия. И наистина е много хубаво тук. Изложбата сме нарекли фантазия, тъй като тя олицетворява някакси моите фантазии. Опитал съм се да покажа това, което аз мисля и което виждам. Е това дърво с книгата, примерно. Съм се опитал да кажа, че човек, четейки, научавайки все повече, израства подобно на едно дърво. Да, там има една скулптура, с която е написано Happiness, щастие, което едно човече изкачва. И точно това е моето виждане за постигане на щастието, че един човек трябва да го изкачи по някакъв начин, да положи някакви усилия. Щастието не идва никога само. Изложбата направих по повод една книга, която прочетох за пророк Йона. Самата книга прочетох, след като се запознах с доктората на един мой приятел в Богословския факултет Ивайло Найденов на тема пророк Йона, и много ме впечатли историята на Йона. Общо за това, ако така кратко мога да я разкажа, това е единственият пророк, който бяга от Бог и не изпълнява това, за което е създаден, за което е дошъл на този свят. И ме впечатли, че не е единственият. Тоест реших, че това не е единственият пророк, който се различава от другите. И че всички ние бягаме по някакъв начин от това, за което сме създадени. И това беше брънката, която тръгнах и направих тази изложба. А това, което на мен най-ми допадна в изложбата, е самата тема, която е вдъхновила художника. Тази идея, нали, че всеки един от нас има някаква мисия, с която сме изпратени тук да изпълним, и ако правилно разтълкуваме каква е тая мисия и следваме, то ще сме много щастливи в живота, но когато се отдалечаваме от нея, нали, тогава се стига до страдания и нещастие.